Здравей, Дара! Здравейте! Какво ще ни готвиш днес? Ще ви приготвя порцеланови талиатели с кариди, на което ще ми трябва талиатели с кариди, чесън, зехтин, песто и тъна. Да започваме, трябва ми тенджера. А навън вали ли? Защото гледам, че си дошла с дъжд добран. Много смешно. Трябва ми вода, къде има мивка. Искаш ли пристилка? Да, задължително. Защото не мога да си отцапам дъжд добрана, все пак. Ще трябва някак да ме вържи. Така, какво ни трябва? Трябва ни вода в тази тенджера. Кое ти любил да яде? Оу. Може ли още? Не. Добре. Ако искаш да ги ядеш сурови. Моето любимо ядене, всъщност, трябва да казвам, много обичам паста. С телешко рагу, с кариди. Обичам италианската кухня по принцип, обичам и суши, но много обичам да знам как работи котлона, на който готвя. Ако му успееш нещо, може и да тръгне. Използвала ли си такъв котлон? Не съм използвала такъв котлон. Знаеш ли, че съществуват индукционни котлони? Естествено, че знам. Какво е хладно? Трябва ми сол. Слагам сол във водата, защото сварявам пастата на подсолена вода. След това взимам талиателето. У вас кой готви? Аз. Какво обича твой приятел да му готвиш? Какво? Не чувам. Твой приятел, какво обича да му готвиш най-много? Месо с картофи. На фурна, на манджа, по-отделно, бургери, всякаква форма. Месо с картофи. Кой те научи да готвиш? Никой. Затова и не се справям супер. Но съм си дала време да започна да се справям супер. Като цяло, когато бях малка, бях супер капризно дете от гледна точка на какво му се яде. И всъщност основно това, което ядох и исках мама да ми прави, бяха картофи. Във всяка форма. Просто картофи. Трябва да има картофи. Към днешна дата аз мога да правя най-добре картофи с месо. Просто природа. Кои от домакинските задължения извършваш с огромно удоволствие? Колко време трябва да върти талиатели? Докато го метнеш на стената и не се залепи. Мама ме е учила на този трик. Не знам, не конкретно за талиателите, но за спагетите. Ги мятате по стената? Ги мятаме по стената и ако се залепи е готово. След колко време горе долу ще ги мятиш по стената ти? След около 10 минути. Между другото, с приятели сме се концентрирали и двамата върху отделните си кариери. Но домакинските неща, които извършвам с удоволствие, са пускането на пералня. Аз имам страст към умекотители. Обожавам да мириша прани дрехи. Вкъщи не става така. Затова не готвим на индукционен котлон. Не може да вземете нормален. Тото не плаща ли достатъчно? Кажете, ако имате нужда от хляб. И също обожавам да пускам пералня. Също много обичам, когато това, което готвим, ми се получава. Но това не е всеки път. Обичам да чистя. Между другото, като започна да чистя, не мога отгоре-отгоре да изчистя. Ми трябва всичко да се... Не се смей. Всеки ъгъл. Примерно всяка фуга. Да. Монг? Не, много съм далече от монг. Ако не се занимаваш с музика, с какво щеше да се занимаваш? Има ли масло? Щях да намеря начин да създам музика, щях да намеря друга допирана точка с музиката, но може би... Благодаря ти, Господи! Най-вероятно щях да се занимавам с психология. Между другото, аз паралелно в момента уча психология. Така, това ми е интересно. Искам да проверя дали талиателите са сготвени. Така. Та тръгнах да казвам, скоро завърших 12-ти клас и продължих... Кои прещи, талиятели? Почти готово. Сега уча психология в Нов български университет и най-вероятно щях да се занимавам с психология изцяло. Смятам, че ние сме поколение на супер напреднало време и свят въобще и трябва да
да занимаваме с супер много неща, тъй като нямаме време за губене и да го оползотворим колкото може и да бъдем полезни на света колкото можем. Сега ще сложим малко зехтин. Йей! Ти само певица ли си или си и композитор и текстописец, защото хората не знаят това. Познаете само като певица. Аз съм, освен певица, автор на музика, автор на текстове, автор на мелодия. Също съм артист, тъй като се занимавам и доста сериозно с танци, което не трябва да се подценява, когато става въпрос за перформанс и за живи изпълнения, тъй като това е супер трудно, да можеш да танцуваш и да пееш. Можеш ли да танцуваш, да пееш и да готвиш? Обещах си да не се влюбвам, бях студена като леден куб. Да рискувам дори да се ступ. Не, писано ми е да те обичам до пуск. Добре, това е супер неритмичен инструмент, разбирате ли, трябва да мереш друго? Чакайте. Писано ми е да те обичам до пуск. Много искам да видя дали са готови спагетите, ама по твой начин. Лепни ги на стената, човек. Обещаваш ли обаче? Обещавам. Че ако е готово, няма повече да ми се подиграваш за този начин на готвене, защото ти така по този начин омаловажаваш майка ми. Жената, която ме е родила, разбираш ли? Тя ме е учила на това нещо и ти в момента се подиграваш и ме гледаш в очите. Съжалявам. Иска ли някой да пробва след пак? Къде е тигана? Този може ли да ползвам? Не. Аз мога да правя бицепси с това. Вие добре ли сте? В последен дъх, както във всяка друга песен, аз никога не съм била не автор на песните си, никога не съм седяла и да чакам някой да ми напише песента. Винаги съм участвала абсолютно пълноправно в процеса и съм се учила супер детайлно от всичко, което Искрата ми е показвал, до този момент работейки с него. В момента разтопявам масло и ще сложа скаридите. Може ли на скаридите да ми спееш друга песен? Тази вечер аз съм хубава, искам да танцувам с теб. Само с теб. Искате ли да покажа хореографията на война тук на живо, докато готвя? Ту-ту-ту-ту-ту-ту. През мен на единица прошка. Ту-ту-ту. Превърна розите, които пак носиш. Не ме наричи твърде сложна. Никога не ми зададе точните въпроси. Колекционер спомени, това ли се превърнах аз? Само снимки ни останаха скрити истини. Минута се превърна в час. Времето отваря раната. Да, и така нататък, и така нататък. Мерси, мерси. Благодаря. Скарите са почти готови, обаче ще ги намаля в момента. Добре. Едни бързи 10, може ли? Чакай, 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 чакай. О. Бързи 10. Бързо. Давай. Пържено или печено? Пържено. Малки или големи? Големи. С брада или с мустаци? Какво си помислихте на големи? Брада. Високи или ниски? Високи. Екс-фактор или гласът на България? Екс-фактор. Принцесата или порцелана? Хора, какво правя? А, да. Принцесата порцелана, ли... естествено, че порцелана. Жена на годината или дебют на годината? Жена на годината. Студио или на живо? На живо. 2020 или 2021? 2021. Соло или с Искрата? Че ние не сме дуо. Соло. Текст или музика? Текст. Браво. Не ме питахте за цици и дупе. Цици или дупе? Цици. Ракия със салата или бира с картофи? Бира с картофи. Обаче без бирата. Само картофи. Картофи или сладко? Картофи. Картофи или телятели? Картофи. Шоколад или картофи? Картофи. Картофи или музика? Не. Не мога да избера между картофи и музика, хора, това е. Кредите са почти готови. Разкажи ни за първата ти авторска песен. Първата ми авторска песен в момента е изтрита от YouTube. Защото истината е, че не знам и аз, някакви импулсивни действия от моя страна. Аз, нали, съм си раче, пък и съм на 19. Просто към днешна дата не ми харесва това, което съм направила. Не смятам, че представя качествата ми. Било е от неопитност, било е от незнание. Така че мога да кажа, че първата ми авторска песен е Сагапао.
сега предстои да изсипем талиателите. При скаридите реших първата ми песен да бъде чуждоезична, защото така се случи в процеса на работа да я напишем на английски език. Писането на английски език, между другото, е в пъти по-лесно, като казвам го като автор, тъй като българският ни език е много труден да звучи благозвучно, а същевременно обаче да не е семпло. Това, което казваш, да разказваш силни истории, които въздействат, но не по прост начин. За мен даже един от най-гениалните текстове в историята на българските текстове е именно на чужди усмивки. В смисъл, как мислите, че се пише такова нещо? Просто е много трудно наистина да се пише и вярвам, че на това ще се уча цял живот да пиша текстове. В момента само ги разбърквам с пестото и ще им сложа сега малко босилек. Добре, какви са бъдещите ти творчески планове? Сега ще ви разкрия една тайна. В момента ще започна работа по EP, което за тези от вас, които не знаят, означава кратка, малка версия на албум. А като се прибереш, какво ще сготвиш на приятеля си? Това мислите, че ще ви го оставя ли? Това си го взимам за вкъщи. Айде, готово е. То не тръгва. Хора, то тежи. На та порция с кой любим човек би я споделила? С моя любим човек. А с кой музикант, дори да не е жив, би я споделила? С баща ми, естествено. Защо няма балсамико на крем? Трябваше да украся чинията. Има унисос. Искаш да сложа унисос на пастата и да проваля всичко и да почнем наново. За ваш ужас. Супер! Къде е буклука? На етапе се, храната е нещо, което между другото много не оценяваме, понеже предполагам, че на всички в тая стая ни е като даденост. Но трябва да оценяваме много, защото не всички я имат. Не всички могат да си позволят да ядат каквото си поискат. Така че едно от нещата, за които благодаря всеки път, когато сядам да ям, всъщност е храната, която имам на масата и покривът, който имам над главата си. Затова наистина пожелавам на всички да могат да си позволят да ядат това, което искат всеки ден и да могат и да се грижат и за близките си и те също да ядат това, което искат. Ще се разчувствам. Сега обаче искам прибори. На нож. Супер! Идеално! Точно за размера на врата ми. Лезви направих талиятели с кариди и са от порцелана. Значи са порцеланови. Сложих малко черен пипер. За да е по-красиво, имам повече контраст, да. Сложих малко чери домат, малко скариди с дехтин. С това завършвам този цитат. И ви пожелавам добър апетит! Браво! Аз съм Дара Екимова, вие гледате на Котлон. И не забравяйте да се абонирате за канала на Da Studios.